Здравейте! Днес наш гост в академични диалози отново е доктор Десислава Алексова от Международното висше бизнес училище, за да си говорим за туризъм и то за академичен туризъм. Здравейте, доктор Алексова! Здравейте, професор Кръстева! Вие сте нашия носител на знание не само към нашите студенти, но и за света. Тук да споменем за тези, които ни гледат и слушат, че за всяко академично лице, дали ще е старши преподавател, дали ще е млад студент, има възможност в последните години да се пътува по една програма, която се нарича Еразъм, и да се посещават чужди страни, университети, както за разширяване на междукултурния обмен, така и за придобиване на освежаващи академични знания от хора, идващи от други култури. Напоследък доктор Алексова посети няколко такива кампании по Еразъм и днес ще си говорим за две държави. Доктор Алексова ще ни каже за кои. Ами ще отидем в Прибалтика и ще си говорим за Литва и Латвия, тъй като човекът кацне в Рига за 2 часа може да посети едно от най-интересните градчета в Литва, а пък в Латвия също има замъци, много интересни места и едно прекрасно пясъчно крайбрежие. Да започнем с това, как се стига до Латвия и последствия до Литва. Вие как се придвижихте до там? Знам, че пътувате само с раничка и маничко ръчен багаж, което е типично за младите хора. Как да стигнем до тези прибалтийски републики? Ами най-добрият вариант е полет от София до Рига, като вариантите са няколко. През Франкфурт, което не препоръчвам, защото в това огромно летище, освен човек няколко часа да стои и да се лута от гейт до гейт, друго не може да направи. През Лондон, което е доста по-тежко. И варианта, който избрах аз, беше през Варшава, защото по този начин имаше възможност, както там летището е малко и комуникативно, човек да се разходи и да види още една дестинация. Полетите като часове, по-евтините, не са удобни. Пристигане в 1:30 през нощта, примерно, пък за сметка на това, Латвия е една изключително уредена държава. До една минута от поръчването на такси от летището с мобилно приложение идва таксиметровия шофьор, като преди това излиза и цената, и маршрута. Тоест няма опасност от измамници или пък високи цени, от които да се опасява човек. И изобщо другото нещо, което е, все пак човек е в Шенген, няма гранични формалности, излишна бюрокрация и изобщо, макар и малко така по-странен полет, който и да разбере, се добира до едни интересни дестинации. И понеже споменахме още една държава, Литва, говорим за придвижването, как да стигнем пък от Рига, от Латвия до Литва? Ами това е много интересно, защото самите литовци предпочитат да пътуват до Рига, зависимост от коя част на страната са, тъй като и от летището, и в центъра на града има спирка, директен автобус, който е до курорта Клайпеда. За 2 часа се отива до Шеолай, едно много интересно място, за което можем да разкажем. И още 2 часа до Клайпеда, който пък е единствения крайбрежен курорт на Литва с изключително запазена плажна ивица, така национални паркови, интересни легенди, немско влияние, което придава различен облик на града. И затова жители на северните части на Литва предпочитат да пътуват през Рига изключително директно, луксозни автобуси и за 2 до 4 часа са достигнали дестинацията си. Отделно пък за самата Латвия си има градски автобус на всеки 10 или 15 минути, зависимост по кое време на деня. Така че комуникацията е изключително добра и за двете страни. У нас този пролетен сезон се задържа доста хладен, но ти, споделяйки снимки и впечатления от пътуването си още докато беше там, ни изненада с това, че наистина беше по плажовете и едва ли да е в морето. Очевидно, ние слабо познаваме тези прибалтийски страни, вероятно по-скоро си ги представяме като студени, но ти се радва там и на добър плаж. Освен плаж, какво друго можем да посетим?
Това, което е интересно, че климатичните промени си оказват влияние и температурите бяха над максималните за сезона. Даже 2 часа се разхожда около плажа и си джапах в морето, което си беше студено, но пък си беше удоволствие. Доста интересни неща могат да се посетят. Самата Рига е един красив космополитен град, където Стария град можете да видите на картата, е разположена на компактна територия. Има доста интересни улички, места, много оживен нощен живот и изобщо уникална атмосфера. Другото интересно са замъците, до които може да се отиде в 2 градчета, Сигулда и Цесис, в рамките действително до 2 часа. Характерното, тук нямам представа на тази карта до каква степен се вижда, но това е стария град в Цесис, който има 2 замъка, стар и нов, като в новия замък е позициониран много интересен музей с различни експозиции, включително един етаж е посветен на музей на комуникациите и можем да видим телефони от детските си години. А стария замък е просто изключително добре консервиран. Дават ни един фенер с горяща свещ и по витите стълби слизаме по подземията, където е пълен мрак и се вижда само светлината на фенера, Т.е. както почти опит. съчетание с приключенски туризъм. Направо си приключение и с интерактивните панели, където в тъмницата се натиска съответното копче в покой период, излиза холограма на затворника, който е бил затворен и си разказва историята. Много интересно и контраста с слънцето навън и различните тайни на замъка, които посещава човек. Така че аз го препоръчвам. А другия замък е замъка Сигулда, така наречения район Турайда, който също е доста така интересен, макар самия замък да не е нещо особено, тъй като е реставриран, но всичко около него е зеленина, много развлечения. Изобщо латвийците и литовците доста си ценят традициите, културата. Навсякъде музейните уредници са облечени в традиционни костюми. Тук можете да видите даже в една от книгите им по проект Балтийски пътища в двете дестинации, т.е. двете държави представени като една дестинация, и са представени облеклата, които са били през времето. По този начин ви посрещат артисти, пеят по полянките, 32 км има екопътеки и изобщо като за отдих. Нещо, което си заслужава човек действително да отдели един ден и да го разгледа. Аз нямам толкова време, но за един ден двата замъка, три даже, са Един идеални. малко по-страничен въпрос сега ми идва на ум. А колко са близки двата езика, латвийски и литовски? Имаш ли оценка дали са разбираеми помежду си? Частично, горе-долу, както при нас са славянските езици, естонците, те са по-различни, тъй като те са в езиковата група, където попада и унгарски език и двете държави казват, че естонците тотално естонския не го разбират, но и между тях си литовски и латвийски не са близки езиците. От една езикова Група група, си. но не се разбират особено и все Защото пак ми е направи много силно разбиране. впечатление това, че разработват дестинацията като обща. С Baltic Route и с Литва-Латвия в един и същ каталог. Което е изключително добро доказателство за трансгранично сътрудничество. Какво още да видим? Ти си фен на Хълма на кръстовете, като едно от най-зловещите места. И беше приготвила и да ни покажеш оттам снимки, въпреки че те са известни сравнително широко. Кажи ни за тази забележителност. Хълмът на кръстовете е в това градче Шеолай, в което
Било е напълно унищожено през войните. Няма стар град, но за сметка на това има над 40 музея. Тук могат да се видят горе-долу снимки от Хълма на кръстовете, което крайна сметка изобщо не е зловещо, както се представя комуникационно в публичното пространство. Ами всеки човек идва с неговата история и поставя кръст с надежда. Много така е имало различни истории през вековете и е място, което наистина човек трябва да го усети. И това, което е интересното, че всеки го усеща по различен начин, горещо препоръчвам. А в Шеола има един много хубав интерактивен музей, който представя точно тези балтийски пътища, поминъка на населението през годините, кога, какво се е случило в исторически план, интересни истории, т.е. и в двете страни, и в Литва, и в Латвия, историята е свързана и дори когато посещаваме музей, тъй като по Еразъм ни бяха организирали посещение на военния музей в Рига, екскурзовода като разбра, че има и литовци и обясняваше по такъв начин, като сравняваше как е било при Литва, как е било при Латвия, да речеме няколко месеца разлика при различни исторически действия за едната и другата държава. Тоест, те си имат толерантност и синхрон и по начина по който си разказват историята, докато тук можем да направим съпоставка с България и Македония. Не, нека да не задълбаваме в тази история, тъй като има политически елемент, нашата среща не е с такъв акцент. За музея на шоколада е интересно. Музея на шоколада наистина е едно много интересно място. Музеят Рута, шоколадови бомбони от този музей, който е съществувал още от 19 век с традиции, национализиран по време на съветската окупация, но след това подновява действия, организира се и индустриални турове, много богата колекция от всякакви видове шоколади, има си заведение с всякакви специалитети, произведени в фабриката и изобщо са се направили една много хубава индустрия. А музея показва експозиции, показва материали от цял свят, къде, какво какао се произвежда, откъде, как тръгва шоколада, наред с историята на индустриалеца, който поставя началото и е нещо, което просто няма как човек действително дори да реши да посети само Латвия, да си хване автобуса за 2 часа да отиде до Шаолай, да посети шоколада на музея на шоколада, да си хапне шоколад и да си купи за вкъщи, тъй като разнообразието е изключително голямо и наистина Какви се други заслужава. сувенири да си донесем? Ами, сувенири препоръчвам техния амбър, Кихлибар. кехлибар, да, моята гривничка е от кехлибар, насякъде от можете да видите най-разкошни бижута, произведени от кихлибар и действително балтийският кихлибар е най-качествения и в двете страни, включително и в Полша, понеже ми направи впечатление във Варшава, че е доста популярен, си говорихме с колеги и те казаха ми да, това е същия балтийски кихлибар. Така че за кихлибара си заслужава човек да си отдели средства и да си избере и за подаръци, и за себе си интересни бижута. Самия кихлибар му се носи славата, че е лечебен. Трябва да има и една бутилка там, която също е лечебно съдържание. Няма да казваме за съдържанието, но разкажи ни какво трябва да има там. Това е латвийският балсам. Бутилката е черен балсам, има различни видове, което е техен ликьор с обикновено около 50 различни билки, които съдържа. Така доста добре подсладен, за разлика от унгарския уникум, примерно, където преобладава горчив и билков вкус. Тези са сладки ликьори, но наистина с всички тези билки придават уникален аромат, така че латвийския балсам го препоръчвам. Имат интересни картофени палачинки, От гурме което си страната да типично. подходим. Как по картофени палачинки и супа от Супа от свекло.
също е много популярна, както таратора при нас, така при тях супата от цвекло и на тях не им прави впечатление. На мен ми хареса първия път, когато ходих, във връзка с проучване на добри практики. И много ми се чудеха, че навсякъде исках супата от цвекло, защото това е както навсякъде. Човек, ако извън региона, не е същото. И да си го направи вкъщи и да има рецепта, за тях това си е нещо нормално, както при нас е таратора, изключително свежа лятна супа им се води, доста така по-гъста като консистенция, с един много така стипчив и приятен вкус. Аз не знам дали в България изобщо цвеклото е популярно в кухнята, тъй като не съм голям специалист, но знам, че веднъж много обидих един чужденец, изказвайки си по повод на цвеклото. Така че, нека тези от нас, които са по-любознателни, наистина да опитат и супата, която на теб ти е направила впечатление. В И при мен им обобщение. беше интересно, примерно, че аз даже думата цвекло не я знаех на английски. И когато си говорихме от какво е супата, и казах на колежката ми от Литва, че на български думата е цвекло, тя, да, сетих се, при нас е подобно, ни каза думата явно славянските езици до някъде. И това е същото. И честно казано, даже не съм проверила как е на английски цвекло, но супата ми е много любима. Да обобщим. Кои са местата, които ти би препоръчала за кратък период от време, 5 до 7 дни, непременно да посетим в този район? Рига си заслужава най-малкото един ден да се отдели, за да може и да се разгледа старият град. Разходка с реката, също с корабче, е доста така популярна, романтична и приятна. Да се усети нощния живот вечерта, което също си заслужава. Хълмът на кръстовете. Това просто наистина уникално място, който особено когато има някой да разкаже малко повече и през периодите за историята и какво е претърпяло това място и хората, кое ги мотивира да ходят да носят кръстове, е преживяване, което може да ни пренесе навътре в себе си, си заслужава и бих препоръчала също така Балтийското крайбрежие. Замъците са прекрасни, да, ако имате време, отидете, лесно се достига, за половин ден можете да разгледате един замък с музейната му експозиция и да се разходите, но толкова фин пясък, като в Юрмала, курорта, който е на половин час от Рига с влак или с автобус, не съм срещала друга. Много запазена природа, плитко моренце и го препоръчвам като уникална дестинация на север, рекреационна, морска. В Юрмала има и много прочут музикален фестивал, който на времето се родееше с Златни Орфей. Златни Орфей обаче, както знам, вече не се провежда, но доколкото знам, фестивалът в Юрмала продължава да има традиции. И това може би още един повод да се замислим как другите нации си съхраняват ценните достояния от миналото и си ги развиват, за да привличат нови и нови туристи. Доктор Алексов, много ви благодарим за тази, надявам се, много приятна екскурзия с акцент на вашите впечатления и се надяваме при следващите ваши пътешествия да продължите да ни запознавате с тези интересни дестинации. Благодаря и аз, няколко акцента, с което наистина се надявам да сме запалили вниманието, тъй като има какво да се проучи, да се види, да се преживее в двете държави. Хубав ден! Хубав ден!